Номер 2. Кошер номер 2. Той кошер прави късна самосмяна и беше при прегледа февруари месец с 2 майки още. Не бяха нещо са уточнили коя майка да оставят. Кътката са надяли на мата си. В хранилката съм сложил малко мед за карофен мед. Сега мисля да слагам плътнище, за да не предизвикаме кражба. Нападение. Ще го отместваме постепенно. Тук пак две. Той не е заклеял много. Има много мед на питите, дето си зад преградните връзка, направо са на фул пълни. И ще видим какво става в гнездото. Ей, забравихме лентите да вземем, знаеш ли? Ленти. Лентите. За кое са ленти? Тозата за кърлежа. Да отида? Чакай за следно. Това е мед, малко перга. От тая страна същата работа. Мед и перга. Ще го разпечатаме после по-малко и ще го напръскаме, да може да го вземат по-лесно и да освободят място за снеж. Има пило, той значи, че майката е тук. Майката е тук и снася. Има и незапечатано пило много. Има и яйца. Това е добре. Майката ще я намерим ли? Надали ще я видим, може и да я видим. Те пчелите не са много. Една пита с пило за сега. Ето е майката. Обърни я. Видях я майката. Много на другата пило, страна. Браво. Ето е. Нали? Да, Тя изглежда като мрява. Не глупости. Я снимай хубаво. Снимай. Я включи на снимка.